Господи, Ти си рекал да не се борим против злото. Затова моля Те, научи ме да приемам моят страх с любов и търпение. Само така той се превръща в смелостта на постижението, Господи. Моля Те, научи ме да възлюбя страха си. Господи, аз знам, че Ти винаги си с мен. Нека с Твоята любов се научи от ден на ден да поемам все по-големи и трудни рискове. Бог. Какво има една пиратка, че се населиш? In a time where to be different was to be condemned. And to be condemned was to die. One man chose to question his God. From Fox Searchlight. 5-time Academy Award winner Kirk Lazarus. Довиждане. Искаш ли ти? Веганството било здравословно, като защото повече витамини се приемали чрез чакай само, ето момиче, сега ще ги обясня нещата. Много вегани спортисти има, добре. Слушай сега какво ще ти обясня аз на тебе. Тук киче. Значи, на планетата не присъства нито един тревопасен човек, който да може да вдигне собствените си килограми от лежанка. Точка.